31 утвърждения за зодия Водолей за месец юли. Повтаряй ги всеки ден през целия месец, сутрин, вечер или винаги, когато имаш нужда от светлина. Наблюдавай как животът ти се променя с любов и лекота. Аз съм свободен да бъда себе си, напълно и без извинение. Моите идеи са ценни и заслужават да бъдат изразени. Аз съм вдъхновение за промяна и пробуждане. Всеки ден ми носи нова перспектива. Пускам всичко, което ме ограничава. Моето въображение създава нова реалност. Аз съм свързан с по-голямото благо. Приемам уникалността си с любов и увереност. Вярвам в света, който мечтая да видя. Аз съм проводник на иновации и светлина. Моите странности са част от моята магия. Позволявам си да мисля различно. Моята мисия е по-голяма от страховете ми. Всеки ден допринасям за една по-съзнателна вселена. Аз съм носител на новото време. Вярвам, че свободата започва отвътре. Аз съм глас за справедливост, доброта и пробуждане. Пускам нуждата да бъда разбран от всички. Свързвам се с хората чрез сърцето, не само чрез мисълта. Аз съм буден, ясен и воден от визия. Създавам собствени правила, базирани на любов и истина. Моето място в света е уникално и важно. Дишам свободно и мисля светло. Във всеки миг избирам осъзнатост. Аз съм искра, която запалва съзнанието. Прегръщам бъдещето с вяра и вълнение. Излъчвам автентичност и свежа енергия. Аз съм приятел на света, с отворено и отворено сърце. Моето присъствие събужда другите да бъдат себе си. Всеки ден се уча от живота и от звездите. Юли е месецът, в който летя свободно със своята истина и мечти.